чуя визията на парламента и на правителството относно въпроса за задължителното гласуване и за алтернативите на сегашното гласуване. Дали ще се стигне евентуално до промени или това е приемливо? Може ли да кажете нещо повече? Господин Кънев е специалист. Благодаря. Аз като един от малкото хора, които са от нашата страна на мнозинството в парламента и лично не е привържен на задължителното гласуване, да кажа. Ние сме поели ангажимент и е част от коалиционната програма и от коалиционния договор, заедно с местните избори през 2015 година, да проведем обещания референдум за задължително гласуване и с оглед на резултата, евентуално съответни законови и конституционни промени. Защо казах моето мнение, което не съвпада с повечето от съмишлениците ни, че не съм особено ентусиазиран от идеята? Тя е защото за да гласуват под 50% от хората, явно под 50% от хората се доверяват, че политиката може да подобри живота им или изобщо нещо да промени. Не смятам, че закарването на останалите 50 или на част от тях на сила ще вдигне нивото на доверие. Основата на политическата криза в България е кризата на доверието, а не кризата на гласуването. Едното е първо, другото е второ. На времето гласуваха и 90, и 80, и 70. И така за момент е 48% от хората. Вярвам, че усилията на правителството и усилията на парламента са тези, които преди всичко трябва да тръгнат в посоката да увеличават доверието и съответно гласуването. По отношение на другите начини на гласуване има обаче един изключително важен въпрос, и това е въпросът за електронното гласуване. Факта, че доколкото разбрах, доста скоро е пристигнала информацията, че имаме такава среща, неорганизирана от дълго време насам, залата е препълнена, за което само можем да благодарим, показва една тенденция, която е устойчива и няма бързо да се промени. Поне в рамките на Европейския съюз, българската нация се превърна в това, което се нарича мигрантска нация, което е било характерно за Италия, за Ирландия, за Гърция през годините. Българската национална общност не живее на една територия държавна. Слава Богу, в огромната си част живее на една територия без граници, икономически и политически, каквато е Европейския съюз. И ако имаме големи национални задачи пред себе си, извън непосредствената работа, която върви всеки ден, тя е точно в единството на българската нация, както като етноси, общности, вери, така и като хора, които живеят в България, в Германия, в Испания. И нещата са, между другото, много свързани, защото аз много обикалям на срещи с българската общност в доста места в Европа. Едно от нещата, които правят много силно и положително впечатление, е, че носталгията по родината много силно обединява хора от турски, български, етнически, происход, ама българи, българи с роми. В Амстердам, в българското училище, което също търси начин да се закрепи финансово, има една група от около 30 ромски деца, които освен че си ходят много съвестно в Холандия на училище и са с добър среден успех, не пропускат и неделя, в която да отидат на българското училище. Значи, чувстват себе си като важна част от българската нация. Това, че са българи, за себе си го чувстват важно, което съвсем не важи за всички българи, които живеят в България. Така че да включим всички нас в една обща грижа и тревога за това какво ще бъде България днес, утре или след 15 години, е първостепенна национална задача. Тя включва максималната възможност за вашето участие в българския политически живот. Действително, това, което каза посланник Найденов леко извън кръга на протокола, е вярно. Десните политически партии в България събират огромна част от вота на българите, които живеят зад граница. Така че нашата отговорност на тези, които сме тук, е много по-голяма, отколкото на всеки друг. А и нещо във връзка с възможността пък хората, които живеят, образоват се, работят, придобиват различни умения извън България, да бъдат полезни на България на един следващ етап от живота си. Днешна Европа мисля, че това не трябва да се разглежда драматично. Ние имахме един приятен разговор с Меглена, с господин Цветанов, докато чакахме да се качим на самолета. Щях да кажа във ВИП, ама не е въпрос на гордост, че сме били там. Доста неловко се чувствам от това.
И той беше голяма част от българите, които в момента се образоват извън България, в страните от Европейския съюз, всъщност при едно добро развитие на България и при едно по-голямо обединение на Европа, т.е. неща, към които всички се стремим, няма да имат голям избор. Меги, ти казваш, избора е ваш, това е днес. След 5 години, когато, дай Боже, започне една инвазия на компании от Англия, от Германия, от Австрия, след 10 години, когато тази инвазия се разшири, когато България стане интересна за инвеститори, един човек с юридическо образование от добър университет, който знае български, няма да има голям избор. Шефа му ще го изпрати в България, дори да не иска да се върне. Така че трябва да направим България гостоприемна. Това е темата за правосъдието, за администрацията, за тази нетърпима среда, която през годините се създава за инвеститори. Когато България стане гостоприемна за западноевропейския бизнес, българите в Западна Европа ще се окажат без избор, те ще бъдат изпратени от началниците си обратно в къща. Българите в чужбина, които не са в град или близост на град, който има посолство, не могат да участват в подобен референдум, тъй като закон предвижда само на територията на съответната на България. Предвиждате ли в този случай промени на закона за прякото участие на гражданите в държавната власт и пак към изборния кодекс? Кога и изобщо може ли да участваме въвеждане на подобен район чужбина, избирателен район чужбина? Ще отговоря, защото в промените, които бяха за изборния кодекс, за провеждането на сегашните парламентарни избори, знаете, че от парламентарната група на ГЕРБ имахме подобно предложение да има изборен район, който да бъде в чужбина. Защото смятам, че по този начин ще дадем възможност за по-голяма активност на всички тези български граждани, които живеят в чужбина. Що се касае до задължителното гласуване, за да видите, че все пак сме малко по-различни, аз имам малко по-различно мнение, парламентарната група на ГЕРБ, за задължителното гласуване. Защото е възможно при промените, които могат да бъдат направени през 2015 година, преди провеждането на местните избори, да бъде въведено задължителното гласуване. И аз смятам, че има доста голям политически консенсус и от други парламентарно представени партии в българския парламент. Защото вие сте абсолютно права, че не е необходимо да решим от възможност за мнение българите, живеещи в чужбина, когато се провежда един подобен референдум, който трябва да се проведе на територията на страната. В тази връзка смятам, че законодателят трябва да гласува и да вземе решение по-прагматично и не смятам, че може да бъде въведено задължителното гласуване, което, разбира се, ще даде една друга възможност. Пак малко по-различно мнение от това, което каза господин Иван Кънев. Защото в момента в България, ако приемем, че гласуваха 48%, мога да ви кажа, че не малка част от тях са с нисък социален статус. Или ако приемем така част от ромското население, които насилствено, контролирано отидоха и гласуваха. И те всъщност определиха бъдещето на България. Важно е, че все пак от тези 48%, по-голямата част, гласуваха за това многообразие в българския парламент, но разумът и прагматизмът даде възможност да направим правителство, което действително да бъде на различни партии, но разбира се, съмишленици в общите цели, които са за бъдещето на България. И тук все пак нека да поздравим, че и представителят на АБВ, господин Калфин, който е също вице-премьер, и смятам, че те също дават една така допълнителна тежест на правителството, за да може да има парламентарно мнозинство, което действително да приеме в предстоящата седмица един много важен бюджет. Защото за да може премьерът на страната с вице-премьерите и с министрите да могат да реализират политики, трябва да има бюджет и той ще бъде прият другата седмица. Надявам се, дори и събота и неделя ще бъдем принудени да гласуваме, но ще приемем този бюджет, защото правителството на България с министър-председател Бойко Борисов има бъдеще и смятам, че това, което каза Томислав Дончев, е важно да се възползваме от европейската солидарност с европейските фондове и да наваксаме това изоставане, което имахме до сега. Благодаря ви. Що се касае за студентите, които са в чужбина, понеже с нощ ще отидат да посрещна моята дъщеря. Тя учи във Великобритания. Съвпаднаха полетите Лондон, Мюнхен и Франкфурт. Трябва да ви кажа, че за първи път видях толкова пълно летището на посрещачите. Бяха предимно родители, които отидаха да си приберат децата от летището.
Аз смятам, че това беше много вълнуващо за всеки родител и трябва да променим това съотношение, което виждаме сега. Благодаря.